Маричо. Маричо. Я се брати с тебе. Как беше на сръбски ни? Сега не щеш ли? Не съм казал нищо. Сега не щеш ли? Не знам тя твоя работа. Ама искаш ли, не искаш? Дай го. Той ни пуши вече, той ги отказва цигарите, нали? Ти развиваш това прави два. Каза ли цигарите, Маричо? Към него. Сега си, да? Туром съм, Маричо. Нали беше българин на ден? Да, цигани си. С два дена цигани. Не, аз отдавна си казваме. Маричо, кажи зеле. Не, обаче. Кажи цигари. Иничка. Е, сега му чуй, че да е на цигара, ама кажи му на сръбски. Кажи му как беше на сръбски. Поздрав сега, май. Чакай. Марич, Как? там да се снимам с тебе. Кажи ни с себе да свикне. Кажи му. Ти бях ли с тебе с мамата? Не ли? А? Ама кръвни. Кръвни брат си с тебе, аз знам. Ще му дадем на цигара, да. А, Маринчо, ти да не си луд, бе. Не съм. Да не си луд хората. Не, притеснявам се. Ти бил ли си лудницата, Маринчо? Благодаря. О, сигурно. Маричо, виж който чинчи си бил коварен, вярно ли? Знам курван. А? Ама... Маричо, Тором се? Маричо. Маринчо, ти... Маричо. Тором се? Робите. Где са буй? Не, насажда никой не са. Сина си начита, манда му тязна, коранна и като... Тяла бъйла кахуа, тяла. Маринчо, ти да не си луд, бе. Не, Що си бил лудницата? причина. Там биха ли та? Я се смей. Биха ли та там, Маринчо? В Търнома бяха. Що та биха? Видиш работа. Да не съм закачал за тебе. Не, верно. Не. Аз съм Ей, ми, много ли та биха? Аз съм си крутък. Много ли та биха, Маринчо? Та пътувам тук по окото. Ама... Маринчо, я кажи, ти знаеш ли кой е Бойко Борисов? Той беше бодигард на служителя. Тъй ли е? Познавате ли са лично с него? Не. Той ще идва тези дни в селото. Ще те взема за бодигард, да знаеш.